Здравейте, твичери! Днес отново сме с Пламен Вукадинов и този път ще търсим интересни риби и интересни неща в моя гьо. Драго ми е, че пак сме заедно, този път сме на вода. Така да, ти си на вода, аз съм отвън, защото тук е 1 градус. Ти, доколкото разбирам, си влизал и на лед. Ами, случвало се. Слушах се. Сега мисията ни е да търсим огромни веслоноси, които са по 15-20 кг. Предишните собственици казаха, че са тук. Дали ще успеем да ги видим, не е ясно, защото каква видимостта на водата? Тя е малка, да речем, към 3 см, обаче в тези веслоноси минат на 15 см, вече ще ги видим. На 15 см? Тоест шансът ни е много малък. Шансът е много малък, но не е нулев. Да. Може да се бутна в него, нищо не се знае. Да. Дали ще може да успеем да намерим някакви паднали предмети? А ти някоя верига. Поне това, да. А това какво е? Това, което ми подари? Това е гюле от боен кораб, което само скочи в лодката, нали, не съм го вадил аз. Добре, това е шега, ясно е. Това е на север от Тюлерово, там има много останки, включително бойни кораби и това нещо е намерено в района Шабла. Това на колко години е според тебе? От 18 век, да речеме. От 18 век? Там някъде, да, 18-19. Нали знаеш колко много битки са се водили там, включително пред Калиакра, руско-турски битки. Да. Също имало е битки за Калиакра, за господството над Калиакра, така че най-вероятно това гюле е от някаква подобна битка. Хората искат да гледат все повече неща от тебе. Ами аз да ви кажа, вчера бях с сини очи, но днес какво ми стана, не знам. Абе, сега ще посинеш след малко. Сега ще посинея. Готино е, радваш ме, че има такива отзиви. Минаха ли някакви рекорди пред DVD-а или не можаха да минат? Еми за подкасти, да, то от морето беше доста интересно. Това лято ще направим още по-яки. Аз съм ти обещал потънали кораби, гюлета да речем. До тебе мръдна риба, човек. Виждаш ли го кръга? Еми аз ги привличам. До тебе мръдна риба. Сега съм без харпун. Те идват спокойни. Взел ли си харпуна? Има 5-6 колата. Верно ли? Може да отстреляме някой сом, ако видиме да не яде риба. Можеше, ама. Добре, ако видиш, ще ти подам харпуна. Книгите, помежду другото, ти ги харесаха много хората. Купуват ги, помежду другото, книгите на Пламен Вукадинов и историите за океана, за потънали кораби, за морски чудовища, за океански чудовища, може да видите надолу линка twitchfishing.com и по този начин да го подкрепите. Веднъж имаше една русалка, само един път. Ама гледам само, значи по принцип сме в 98% мъже само пазаруват твоите книги и ги купуват предимно жени. Не знам защо, нямам идея. Явно кориците са готини. Да, само колешки. Само колешки. Аз съм и на двете корици, така че да. Може да да в сините ми очи. Така, добре. Да се надяваме да откриеш нещо. Аз те съветвам да тръгнеш там, където е имало повече хора. Едва ли там са големите риби, но поне може да намерим някаква интересна вещ, защото наистина видимостта, като я видяхме с тебе си, помислихме, че няма шанс. Да, много е малка видимостта. Правиме го на мускули. Много малка, ма действаме, какво няма да дам. Задна, при мен задна няма. Айде, успех! Като се стопли, влизам и аз. Аз ще се веднага не упрем. Само казваш и действаме. Окей. Добре, ще ми дадат тук точно. Ще падаме стола. Забрахме микрофона, но поне Миро падна в огоста с него. Е така. И видяхме, че държи на вода, не е водоустойчив, но доста държи. Така че няма притеснения. Какво намери? Та, намерих и стол, обаче сега докато дах микрофона. Го изпусна. А с първото хмурка не намери стол. Ама ние така мога да намерим нещо. Може би маса, някой бюфет мога да излезе. Ми не знам, някакво гюле. Танк. Да. Так, сега ще се подчаш и го потърсим. Той се е плъзнал, значи и други предмети могат да се плъзгат така. Добре, еми, мерси за стола да видим нещо друго. Не е веслонос, обаче пак стол. Видя ли риба? Да, риба, за да види, трябва да тресне по челото просто. Така ли, да те удари с веслонос? Никакъв шанс. Ей, това е такъв щъркел от някоя дискотека. Това е бар, да.
Оха, по това има доста, има и метални поводи помежду другото. Тука колегите са късали яко. Има метални поводи. Да. Става интересно. На другия нямаше нищо. Интересното е, че се намират само някакви столове, но наистина водата е адски мътна и не знам дали изобщо ще успеем да видим. Риба е невъзможно, но да видим поне какво има. Този път няма нищо. Да. А просто долу започна този ръб, който върви по кристалата, почва да прави завой наляво. И аз затова излязох, защото мисля, съм там в стената и викам да не се набия по този кей. Да. Защото нищо не се вижда и затова излязох. Как ще продължаваме? Има бутилки. Ей, не е Египет и Червено море, ама пак става. Ужас! Общо взето, каквото вадиме ние с магнита. Буклуци. Реших, че е чашка за кафе, но то бай, това е за черви. Не, това е за царевица, това е кутия от царевица, да. Ето тук рибите са активни, дори и водолаза не им пречи. Ай! Та е бута. Та е някаква стара, бе. Та не сме я купували ние. Леле, брат. Та е огромна, не е от нашите дет сме купили, та е стара риба. С какво ги ловиш, бе, Ники? Силикон. Не, с бъдичката. Блекаро. Добра ли е тая? Хърти райс, да, много е добра. Та трябва да я пробвам и аз, че ми изглежда една от готините дизайн. Ела да видиш! Идва и малкия твичър. Шоуто е пълно. Едни ловът, други се гмуркат. Бобчо, ти не трябваше ли да учиш, бе, тати? Айде, идвай бързо. Какво викаш? Какво викаш? Ти викаш, огромна е. Ела ти рибата. Гледай. Ето я, тати. Без шеф, всяк тим в играта All In. Мой бранд Nord Stream, Twitch Fishing магазин. Гьола ми е дрим, реката витамин, рибата лови, як адреналин. Не успяхме да навидим риба, мисията беше невъзможна. Беше абсолютно невъзможно. Нищо, поне опитахме, не е да не го знаехме от самото начало. Е, да, но няма задна, трябва човек се отказва. Като стане, стане, като не стане, каквото е такова. Ти можеш ли да ми пратиш кадри от подводни кораби да покажем на хората? Мога, разбира се. Малко кадри, няма да издаваш, само част мога, от най-интересното, разбира се, да ги заинтригуваме се. Да гледат мога, предаването, когато то, кога се очаква да излезе или не е ясно още. Ами нали ти кажа, опитват се да изпреварят, т.е. опитваме се всички. Веднага излез. Да. Па! Добре, че не го пуснах с харпуна. С камерата няма да намериш риба, но с харпуна щеше инстинктивно ще. Нали, аз излизам, давам ти там, примерно, столче или там нещо, каквото и да било. Пускам надолу, понеже нищо не се вижда, и аз само усещам тук движение. Так, хващам този регулатора. Да. Ние, а ти усещаш, аз усещам, ще пипа по... Да, и само так и регулатор. Мамо, стара, няма една риба. Не се вижда нищо. А добре, а какво усещането да плуваш в такава вода, където абе, виждаш нищо. Това е много тежко психически, обаче аз съм го преодолял много отдавна. Иначе е гадно. Аре да речеме тук, ти дори не го познаваш този гьол. Представи си, примерно, влизаш в Дунав е на такова време. Отдолу има е такива куки, нали, знаеш, че пускат за... Кърмаци, да. И тега, браво, течение, това, онова, въжета. Тук даже, виж колко неща изкарах, аз още докато го фана и в първи момент е тия мъркуч, там мислиш, че са въдица. Да. И се притесняваш да няма куки, нали, нормално да, е. Да. Тегаво е, така чисто психологически ти стяга главата. Обаче аз съм го преодолял много отдавна. Това не ми е за първ път. Аз съм от сега се глукал... Да, самото усещане да вървиш на някъде, където не виждаш. Вървиш, не виждаш. То долу е... То дори става тъмно, нали? Не ми е проблем. Даже не ми си излиза, защото пък мога да намеря нещо интересно. Да, нали? То със сигурност има нещо интересно. Така, да, тегаво е, ма сега малко хладно. Нали? Гледа 4 градуса, нали? Видя, че познах, че е 4 градуса. Да. Само го питахме колко градуса е според него водата. Той каза 4 и видяхме на термометъра 4 градуса с точност до единица. Това беше готино, да, аз дори не очаквах, но толкова. Аз съм свикнал доста добре да определям температурата, включително и лятно време. Тия кораби, какво си виждал най-интересно и какво е това, където искаш примерно да отидеш в Кипър? Глеса, аз в Кипър ходих с едни телевизионери нашенски. Аз скоро ще разкажа цялата история. Всъщност, те сега не искат да ми дадат кадрите. Твоите кадри. Което е много смешно, да, моите кадри. Те са платили за тези кадри, те са платили моите разходи. Да. Обаче по договор аз имам право на тия кадри. Те са, ние,
те, ма не знам какво, ма ти имаш право само да изпишем името на екрана, едни глупости. Сега няма да ги коментирам, обаче аз ще разкажа цялата история, това е абсолютно задължително, защото никой не обича да го правят на идиот. Аз искам сега да отида в Кипър да ги направя също така. Защото там съм снимал 4 потънали кораби, музей има в Кипър много готин с едни човешки фигури в естествен размер, че даже може би малко по-големи, изпълна точно. Има долу метални дървета, които са направени много красиво и аз всичко това го снимах. Какво означава метални дървета? Имаме предвид това дърво, изработено от метал. Той е като скулптура. Скулптура. Да, и аз влизах в този музей, го снимах и мисля, че станаха много хубави кадри. Обаче аз още не съм ги видял тия кадри. Да. Съвсем в правото си искам да ги видя. Те за сега не ми ги дават. Нали, правят се на такова, но както и да е. То ще се разбере, да. Вчера се обаждам в Кипър, уредих си нормална цена билети, уредих си престоя и се обаждам на този пич, който ме гмурка тогава, с който сме много добри приятели. Обаче той ми обяви една много яка цифра, защото аз там трябва да наема екипировка, трябва да наема кола, трябва да наема лодка. И стават едни луди цифри, които... Абе, 400 евро на ден, а пък на мен ми трябва поне 2 дни. Минимум 2 дни, за да ги снимам тия неща. Тоест, аз искам да снимам Зенобия, който съм го снимал. Това е Зенобия, той е потънал някъде пише 80-та на миналия век, някъде пише 79-та. Едната от двете. Стига, бе! Обаче той е пълен с тирове и с коли. И е страшно интересно. Аз имам снимки в телефона, които ще ги покажа. И аз искам това нещо да го снимам пак. Исках да ги направя. Аз ще ги направя така или иначе. Да. Тие 800 евро няма да ме спра в никакъв случай. Ще отидеш си направя кадрите, които ги правих веднъж, аз си ги правя втори път. Не е проблем, просто е неколегиално не съм окей с това нещо. Та така исках да го снимам за Зенобия, защото е много яко това нещо. Mm-hmm. Значи, представи си как пускаш от лодката и тръгваш надолу и виждаш, той стои 20 метра този кораб. Виждаш едно огромно прасе. И дори не можеш да го видиш цялото. Ти видиш една част от него и се приближаваш. А толкова, то е красиво, призрачно, то е потънал на 40 метра, му е долната част. Горната е, да речем, на 25. Искаш да кажеш, че вертикално? Не, странично е, така стои. Да. Е, така стои. И сега, аз като ходих там да гмуркам миналия април, около него плуват такива мерута. Обаче аз съм без пушка. И то там е забранено. И то това е атракция всъщност. Обаче как трае сърце юнашко? Ами то не трае. Нали? Обаче нямам пушка. Не можа да стане работа да стрелям там. Изобщо аз не носех в Кипър всъщност. Но станаха много яки кадри. Представи си долу едни оплетени тирове един в друг. Пукани гуми от налягането. В тях влизат и излизат риби. Много, много признашно, много готино. Между другото, имаше огромни кости от крави, защото някои от тия тирове са карали крави. И те тия крави са били затворени, те са изядени от рибите. Да. И само костите са останали в тия тирове. Абе, призрачно, готино, много готино. А нещо древно? Древни неща съм намирал много. Дали има в Кипър? В Кипър влизах в една пещера, която много интересно, на тавана на пещерата имаше останки от амфори. Да не знаеш, те се вкаменяват така отстрани, те се залепват за дъното. Само ще бяха на върха на пещерата. И аз това нещо съм го снимал. Предполагам, че това предаване, не искам да му споменавам името, предполагам, че това нещо ще го излъча, защото са много интересни кадри. Влизаш в пещерата и на тавана на пещерата пирам, осветявам, горе има да речем 10-12 амфори. Много интересно, много красиво. Защо са горе, не знам. Може би тая пещера след това се е срутила, там една част от нея, защото друго обяснение какво да имам. Те така я наричат пещерата на амфорите. Тя е известна. Да, тя е известна. Е? Може би на десетина. Мен там ме води вода, че аз не мога да отида. Там законите са други. Това е незаконно. Трябва да отидеш с вода, да си платиш там съответната сума и да ходиш да го насимеш това нещо. Много беше готин музея с тия човешки фигури и с тия дървета. Друго интересно, аз там ходих, снимах на 5 или на 6 места. При захода към едните скали, отдясно на скалите имаше един такъв гущер. Дебел хубав. И аз му направих и има много готини кадри. Той стоеше и така си клатеше краката. И аз го снимам. След това ме вкараха в едни пещери, които бяха много дълги, да речем, може би половин километър. Влизаш от пещера в пещера, пещера. Това под вода. Това под вода всичко, да. Там направих много готини кадри и самото излизане беше, т.е. представи си тавана на една пещера, която горе има дупки. Излизаш и сядаш отгоре и си на брега. Да. Тоест не на брега, на сушата. И аз, понеже го виждам това нещо, имах две камери в мене и на двете им падна батерията. И аз, както исках да изкоча така на скорост отгоре и да изляза направо на сушата, так и те изпищяха. Всъщност едната беше свършила малко преди това. Едната беше свършила 5 минути преди това. Нямаш как да си вземеш резервни батерии за GoPro-то, защото... Няма как. Пък и няма кой те чака. Там водача си има, да речем, един час за тебе. Да. И не можах да вляза втори път. Много исках да го направя този кадър, защото представи си, тръгваш на една окъсия пещера на скорост, излизаш горе и
излизаш сушата и сядаш. И почва да снимаш сушата. Нали? Много готино. Ваше уникално. Много готино. Аз ги знам къде са тия места и със сигурност ще го направя. Но сега с тия предавания, които почват по разни телевизии, надявам се някой да ги забележи тия неща, да повярва и да е окей да се спонсорира това нещо. Да, да се спонсорира, да се види. Да. Да, така че се надявам на добро развитие. Да, защото то не става, ти го правиш от душа и сърце, обаче всичко си е, не може, всичко си е с пари. Еми не може са, аз го правя с огромно удоволствие, ама той иска да го излъчи, он иска да го излъчи, всеки вика нямаме бюджет. Ми като нямате, няма път да излъчват. Да. Това е положението. Нашите потънали кораби, ти имаш право да ги снимаш. Аз имам право да ги снимам, да. Да, там аз имам какво право си да виждал. Ние така или иначе, въпрос на време, сте време да видим кога ще се отцелим. В Китенския залив, в Китенското пристанище, да, има 4 потънали дървени кораби, които са натоварени с дървен материал. Дървеният материал е много тъмен, поред мен е тик или махагон, защото той изглежда почти черен. За мен това е било нещо кафяво, тъмночервено, нещо като махагон или, да, или тик. Ето такива гради, по 40-45-50 см широки и дълги по 15-20 метра. Аз ходих и ги снимах, а всъщност ти като влезеш там няма да видиш кораб. Ти виждаш очертанията на кораба, защото той е наравно, очертанието на кораба е наравно с пясъка. И когато мине една силна буря, около 40 см от този пясък се смъкват и горната част на кораба излиза 40 см нагоре. Да. Ти го виждаш много ясно. Следващата буря идва и го заравя. Може да има само пясък, може да му се вижда пак само очертанието. Реално, ако отидеш, може и да го няма. Може и да го няма. Да, може и да го няма. Този дървен материал със сигурност в момента е изключително скъп. Може би си гледал там по Discovery и по National на какви пари продават материал, който е бил във водата. Така че този със сигурност е много скъп, но трудно да се извади. Да. Друго много интересно. Значи, на юг от Китен и малко на север от къмпинг юг има едно място, на което има може би 500 гюлета, които са пръснати така покрай брега на морето, са примерно на 20 метра, но навътре са около 45-50 метра. Да. В едни ниши са, много са интересни. Оттам ли е моето гюле? Не, твоето гюле не е оттам, твоето гюле е от север. Твоето гюле е плътно, т.е. твоето е по-старо, а в по-ново време почват да ги правят отвътре кухи. Да. Да. Т.е. има стена, може би около 2 см, 2,5 и вътре са кухи. В Северния залив на Китен аз се гмуркам от дете. Да речем от 15 годишна, от младежда, не от дете. Никога не съм забелязал останки от кораби. Никога. Минавал съм го, стотици пъти съм го минавал. Вадял съм там раци на дечурлигарата, аз самия бях дете, когато, нали ти казвам, когато почнах да влизам там. Никога не съм виждал останки от кораби. И какво става сега? Минава една силна буря и открива едни останки от галера, които са прекрасни. Изключително вълнуващо. Така ти стоят градите, основата, целият кил, непокътнат. Мъртле, аз откачих. А това никой не знае за този кораб. Не бе, те вече много хора знаят, ама сега след като го откриха, след като го откри бурята, да, при това никой не е знал. Значи да, може да има много такива, то сигурно си има. Мъртле, минал семица ми, се обажда един приятел ми вика, бързо идва, че откри още два. Да. Значи това прави силната буря. Когато е по-силна бурята, тя дърпа пясъка и го оголва почти до, на някой път до глина. А защото под пясъка, под пясъка има глина. И всъщност, когато стигне до глина, отдолу излизат такива неща, които кой може да предположи, че в Атлиман има три галери в брега, братле. Ме няма как да го предположи. Да. Чакай, това нещо е в Китенския залив. Айде, кажи ми ти. Стига. Това е на 1,40 дълбочина. На 1,40 м. Да. Като дойде другата буря, го заравя и ти джапаш на една дълбочинка до коленете и си викаш готино, плитичко, топличко, а под тебе има кораб. А това му е обшивката. Да. Обшивката е медена. И един приятел ми се обажда и вика, защото той знае, че аз не е потънали кораби по Българското Черноморие. Идва и бързо на Атлиман, излезах още два кораба. Да. Ти представиш ли си? Така, много вълнуващо. Дано това лято да намериш време, дори и сега, ако намериш време, докато открит този кораб, може да дойдеш, може да го снимем двамата, но кадрите си заслужават. Просто е готино. Това е на 1,40 м. Ти разбираш, аз съм едно тук във водата. Да. И пред мене върви тази галера. Е, какво по-готино от това? Не се знае, но ние ще намериме. Защото аз бачкам с Наско Урачев. Наско Урачев, това е един историк, който сумати години се занимава с Южното Черноморие. Той знае историята на много кораби. Той пише книги за Ахтопол, пише книги за Синя морец, пише книги въобще за цялото Южно Черноморие. Има и за Северно Черноморие негова книга. И той ми е подарил две такива големи тухли. Дори да не знаме в момента историята, като се разруби малко, ще я намериме. Това да го вържеш с разни хроники и с история, става си супер, нали, супер, много яко. Ценно и материал, много, което става много ценно за поколенията.
Сега, примерно, мурках се на кораба Шафак. Кораба Шафак, за това, което се знае. Кораба Шафак е потопен на 2 май 42-а, нали? Втората световна война. Турски кораб, който не е те не са участвали турците във войната. Обаче, си представи как в нашето море щъкат турските подводници и пуцат по всичко живо. И всъщност се знае за Шафак, че той е бягал доста време от тях. И те, сега колко са били пияни тия руснаци или колко са били трезви, не се знае, но те са пуцали по всичко. И с няколко торпеда не са успели да го оцелят. И накрая той вече се забива в бреговете на Варвара и те го удрят. И той потъва. Екипажа за щастие се е спасил. И всъщност близко до Шафак има две торпеда, които са в пясъка. А той е карал от Унгария фаянс. Е такива бели плочки, също туалетни чини и мивки. Аз плочката отдолу я виждам, кадрите ги има в телефона, ще ги покажа. И на плочката пише Унгария. Супер интересно, надявам се това лято да се оцелиме с тебе. Абе аз се надявам, бе. Даже ако можеш сега да намериш време, сега ще фръкна до там. Ето сега не е ли студено? Абе нищо, бе. Нищо. По-скоро аз за това за Кипър, обаче там верно си е пари, там си трябва да ти спонсори. Да, бе, там трябва спонсори, обаче си заслужава това нещо. Да. Значи това, ако се спуснем на този кораб, казвам ти, е, много ще е кеф. Дълбочина. Той е на 40 метра. Ние там не може без техен човек. Да, да, да. Ясно. Така че трябва да наемем екипировка. Тиваме, муркаме го. 40 метра си е сериозна дълбочина. Трябваше първо да се метна с гела тук. Да. Не, ние няма да пускаме 40, защото после ще е много бавно изравняването. Ние ще пуснем около 25-28 макс. Но ние го виждаме кораба. Няма да се пускаме до дъното. Да. Ние плуваме покрай кораба отстрани, снимаме го, снимаме такива прасета, мерута най-вече и си правим ебати яките кади. Котвата е една огромна, тя е по-нависочко, както е паднала така настрани. Значи представи си, тя стои легнала на палубата, обаче палубата, предната палуба, нали, той е наклонена, тя стои на предната палуба, е тук е закрепена. Тиеме, снимаме, значи такива кадри ще направим, потънали тирове. Направо върховно, е така обутани един в друг, просто ще умреш кеф. Така че си дигаме и отиваме. Добре, разбираме се. Ок, беше ми приятно. Добре, ако искате да научите повече за приключенията на Пламен Вукадинов, може да вземете книгите му тук долу в коментарите, да ги поръчате от teachfishing.com и той ще ви ги изпрати. Никакъв проблем. Добре, ай! Айде, чао! Старите! Как е, Рунка? Тебе, колега, не искам да те виждам. Не ще си се изпотил ли? Направо... Кажи, добър ли е аквариум? Аквариум е нещо огромно, тежи около 200 кг сигурно. Как го дигахте? И как се спуска с кран, как е с тия кранове. Так, какво викаш, мизерия? Е, имаше хлебарки, е такива. Стигаме да не забъдем в магазина хлебарки. Такива паяци. Ама живи ли, бе? Да, като го изяда един паяк от пурката. Кажи честно. Верно ли е? Да, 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 да. Твичери, очаквайте скоро клип с новия аквариум и историята покрай него започва сега. Направо баничарката едва влезна това чудо. Те, сега ще го напълним и с риби. А вие изчистихте ли го от хлебарки? Да, да, изчистихме го как? Дезинфекцирахме го. И омекотител му сушихме. Или мен ме чака. Тебе, тебе. Еми това, отиваме да видим новия аквариум. Ай! twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме примамки за разпер, штука, кефал, костур. Може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием блокното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!